Три начина да превърнеш твоят QR код в магнит за клиенти. Първо, създай добре дошли оферта, на която никой не може да каже не. Когато някой сканира QR кода, не го пращаш на страницата за отзив в Google. Затова си има времето и ще го обсъдим в следващото видео. А какво да направиш всъщност? Посрещни го с оферта, която го кара да се усмихне. Безплатна консултация, отстъпка при първа покупка, малък подарък при следващо посещение. Хората обичат да печелят още от първата секунда. Второ, използвай последващи съобщения. Не еднократни. Защото едно съобщение е едно взаимодействие. Серия от съобщения, това е изграждане на връзка. Създай мини последователност. Примерно ден 1 благодари за посещението. На ден 3 дай полезен съвет или стойност. След това специална оферта с крайен срок. Това е начинът непознатият да се превърне в редовен клиент. И след това създай свой VIP клуб. Хората обичат да са част от нещо специално. Дай на клиентите си усещане за принадлежност. Ексклузивни оферти, ранен достъп до нови продукти, покани за събития само за членове. Колкото по-специални се чувстват, толкова по-често ще се връщат. Ако искаш и твоят бизнес да събира повече 5-звездни отзиви на автопилот, пиши ми доверие. Ще ти покажа как работи системата отвътре и ще ти помогна лично да я настроим за твоят бизнес.